Здравейте! Намираме се в село Негушево, община Горна Малина, на 1 час път от София. И днес съм в това село, защото има екологичен фестивал. Но се спрях на едно историческо място в селото и ще разкажа малко за първите си впечатления. Първото нещо, което отново ме удиви, е тази информационна табела, която разказва за историческите събития през 1877 година. Особена роля има генерал-лейтенант Йосиф Владимирович Курко, на когото вече не се вижда образа. И по краищата се губи текста, защото самата повърхност е доста захабена. А всъщност текстът е много познавателен, ценен в исторически смисъл. Ето отдолу не се чете паметта им от признателното население. А трябва да я пазим, тази историческа памет и уважение и преклонение към подвига и делото на предците ни. Отразявам тази гледка и тази новина с идеята да пробудя желание и инициативност всички исторически паметници от миналото, които са традиционни и доказани в своята автентичност, не тези модерните и новите, а говоря за именно традиционните истински паметници, символи, паметни плочи, знаци и места, които носят спомена и дават познание на текущото и бъдещо поколение какво се е случвало в историческия живот на българския народ. Нека с общи усилия да съхраним, опазим тяхното състояние, вид и да го подобрим. Много се изисква и желая от нас, за да спасим и да съхраним историческата памет и за да придобиете по-широка представа. Ето вижте каква красива къща има срещу мен. За самото паметно място ще ви разведа нещо впечатляващо. Това са малко известни такива паметни знаци. Тук пише: "Поклон, Българио, на гробовете свяци, с които си посеяна навред." В памет на освободителната война, съграден от жителите на село Негушево в 1899 година, месец октомври, 14 ден. Почит на руски император Александър II, нашия освободител, почит на руския народ, почит на тук падналите и руски войници от Преображенского полка за освобождението ни от турското робство през 1877 година.
Ето такъв кът на историческата памет има в центъра на селото, близо до бившето училище и храма. Ето ги прекрасните коне. Така мястото е заградено. Предците са го изградили и направили с любов и грижа към своите потомци и българския народ. Нашата задача е да опазим всичко това. Да. От другата страна на информационната табела има карта, в която се разказва за битката при село Ташкисен, Саранци, между 13 и 24 декември 1877 година, между западния руски отряд, командван от генерал Гурко, и Орхайнийската армия на Шакир Паша. Ето тук легендата. В червено са позициите на руските войски, в синьо позициите на турската армия. Както виждаме, тук имало сражения. Ето тук се намираме, село Негушево. И тук на картата е отбелязан генерал Гурко, който е бил точно в тази местност. И са се случвали, се разгръщали решаващи за народа ни събития. Така че още веднъж изразявам молбата си, желанието си, посланието си да опазим културно-историческото наследие на България. Благодаря.